Новоприятият закон за защита от шума в околната среда вече дава резултати. 41-годишен мъж от разградското село Раковски е задържан за нарушаване на нощната тишина и неизпълнение на полицейски разпореждания. Мъжът бил дисководещ на сватбено тържество в заведение под стадиона в Разград. Първият сигнал за силна музика постъпил в полицията в 22:30 в неделя. Пристигналият на място полицейски патрул предупредил дисководещия и певицата да намалят децибелите, като им съставил протоколи. Около час по-късно последвали нови оплаквания от граждани. Въпреки предупрежденията, мъжът продължил да забавлява шумно гостите. След поредните обаждания, униформените го задържали в районното управление. Припомняме ви, че краят на шумовата анархия в страната ни бе сложен благодарение на лидера на Националния фронт за спасение на България Валери Симеонов, който инициира промените в закона за защита от шума в околната среда, с които най-накрая се въведе ред и контрол по отношение на високите децибели, разнасящи се до късно през нощта.